neka godinice zajednost jak ima dosta. Deca ta porastaha, nas ni nastiga starosta. Sled godini na gurbe, deto pak sme u doma. Svadba pravim kato v prikazka. Децата ни порасаха, нас ни настига староста. След години на гурбете, то пак сме у дома. Сватба правим като приказка. Дай да вдигнем чашите, да посрещнем сватове. Да се радват младите, заедно с тях и старите. 100 години все така да сме. От щастие съм пиян, в сълзи от радост съм облян. Мечтаеха за този ден, а реалност е сега. Трудихме се с години за нашите деца красиви. Да имат светло бъдеще, да са щастливи. Лоша нафта и робам, а кая ръка макувам. Сърсу носи не малге, ала чило аудибе. Мучи юма ми чабеге, ала ни не као бело леге. Ти дело дел дело шано воно кенге.
Заставаме с първи музикален прачен. Ако ви същи да възра трябва годи Thank you.
Oh,
добру саме. Дивіться до мене, ла, хочемо трішки спеціально. На кожен песничка, Господь ти дати зона жена. Quiero
برافو بنت الجيل الزراعي. Thank you.
smakiem tu to chyba Mladik wielego pary Nie na pa odbywy Kupa wielego pary A kalaki trepe Legiego zola zio Masy, masy За поличка тук за дедо е момчета е. Е, вас возле, вас возле поличка, после пак продължаваме. Дали така, бебе? А, така. Soze, soze,
شكرا سيدي.
Pocket
Оден с те. Shut up!
Jasna, jasna, brawo.
Главно съобщение от продължението всички приятели и всички вътрочени да заповядат тук на Балтика. We'll be right back.
Исти само са Ако една звезда си Която носи Любов и светлина Ти си отивай Не дай Не ме оставен Да се ти скупя Ма без любовта Но ако само съм Само се мисли Не дай Не ме води Погали ме, и не съвсемо ли ме, да съм щастлив, да съм я. Екеки каске, каске търпиньо, еки каске ме претено. Мама не бух, на него течам, омагален осран сон. Екеки каске, Пиньята новас, ака на пинья магинач. Мама не бух, а не бутеча, Бога не осгасу. Първо до време, после ме беша, Нея ги не сахна нова. Криво пак и сошу кема сарине, Oh,
só as palmas. Искат да се дадат подаръка. Ама рвате, че. А че мали борива, брат. Мали борива. Добре. Камете с полите си. Подаръки от 20 лева на младото семейство, като им пожелават да са живи и здрави. И Гергана Далтаниос. Подарят на младото семейство 20, 40, 60,
80, 100 лева, живи и здрави. Саба Гера. Кабазурна, оригинално. Чакай, чакай, момент, момент, колеги. Чакай, лата искат да се даряват, да играят общо. Айде. Огалия изподарява на малкото семейство 50 лева. Живи и здрави. Игила подарява 30 лева. И Мария от Полска могила подарила 50 лева. Живи и здрави. Ги чакаха базар на колеги. Обърни се камерата за тебе. Завърти се тъй, за да се вижда. Ела ти при мен тук, мате. А, така. Конда Риндала? Оибрам дай Мария. Оибрам дай Мария, дена 50, 100 лева, 120 лева, общо живи и здрави. Не бързам. Кой ги чек? Сама ги съм. Такти по такти, айде колеги. Ялта Михаламик дава 50, 60, 70 лева. Живи и здрави. Уилия Сайзамба дава 50, 70 лева. Живи и здрави. Какво желаете? Але, продължаваме. Bye.
Имаше на Ванчос дена 50, 100 лева, живи здрави. Али, какво желаете компания? Такти по такти продължаваме. Обемет, давам 50, 100 лева, живи и здрави, най-готината палатка, обемет. Ама Рухнал, опатрони гамо скоро, нека се знае. Бате, една помагай, че не знам кой се дарява. Чакай, собак ги съм. Шипка на парапаника, Айде, талава. Си. Завърти се да те види камерата. Тока и Иван подаряват 50 лева, живи здрави. Окалиос дава 50, 70 лева. Пази се. Огошо сте и Пепа от Садийско поле да дам 50, 100, 150 лева, живи и здрави. Сомаге. Не бързайте. Але, продължаваме. Продължаваме.
Ви стига една пара? Нещо за Лондон. Айде, ги чека Лондон. Овакос, ами кажи ми това, да аз не те познал. Овакос, зала 50 лева. Ги чека Лондон, продължаваме. Двеста, 250, 300, 350, 400, 450 лева, 500 лева от дялото и бабата на Младоженика. Продължаваме, казахме 500, 550, 600, 650, 700, 750, 800, 850, 900. Девятсот и двадесет, 940, 960, 980, 1000 лева от бабата и дядото на младоженика. Браво, аплодисменти! И баба дала 10 лева и моли всички гости за едноминутно мълчание, Лаки Чавъски. Характер наличного.
Пристига една пара за комшията, една християнска песен. Айде, колеги, ла! Страна дава 50, 100 лева на младото семейство, като им пожелават да са живи и здрави. От Ошколс да заповяда. Айде, колеги, качете. И тогава пристига една пара по звание Кичека Камазурна. Окако Рикос от Садинско поле дава 100 лева. Ойлия за екалипка от Садинско поле също 100 лева. Оконел за езика от Садинско поле също дават 100 лева. Живи и здрави! Пожелайте! Такти по такти! Oh,
Улица Знайминка, дават 50, 100, 150, 200, 250, 300, 350, 400, 450, 500. Златина, Златина и Наско, 50, 100, 150, 200, 250, 300 лева, живи и здрави. Пожелайте. Айде, едно хоро, колеги. Добре, айде, дай си ти подаръка. Кой се дарява? Наско и Фани подаряват на младото семейство 50, 100, 150 евро. Митко. Дава 50, 100, 150, 200, 250, 300 лева. Пожелавам младото семейство живи и здрави. Какво желаеш, Митя? Каквото руско, българско? Българско хором, айде. Thank you.
Митка подаря на моето семейство 50 лева. Кво се лаш? Айде, една поличка. Семейство. Соба ги са гали. А как се скоро чеки баги са? Айде, поличка. Добро много Соба! Сега да се освободи, за да снима камерата, не бой да снима бате. Димо, качи се горе на масата.
А така. Кон да ри лопас. У нас кон за ефидана дават 20, 40, 60, 80, 100, 120, 140, 160, 180, 200, 220, 240, 260, 280, 300 лева подаряват на младото семейство. Камерата на високо. Да снима цялата палатка. Само ги. Айде, продължаваме долината на мечките. Бери камера номер 1. Айде, продължаваме талава. Si es para el pasado.
I Aljos Kirisi Kori Bori dava 50 100 leva na mladno semejstvo. Ajde, talava. Дават 50 100 лева. Кабазурна продължава.
Иди верски ревори, дава 50, 150 лева на младото семейство. Кво желаеш? Е, Башо! Алека това! Кайте лампа! Аде, Боче, че бейте нами. Каза мъжкия. Добре. Добре. Девятка. Си. Чакам моменто си. Огопезда и петия дават 20, 40, 60, 80, 100 лева на младото семейство. Айде, до. Get it, it's all, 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 it's
Добре са сте. Звездалин уредба джията да дойде. Звездалин уредба джията. Ела мате. Кой си дарява? Ела мате при мен. Димо, така снимаш ли, братле? Удобно ли ти? Добре. У нас кос. Дава 50 лева. Кичега на Билхан Мачев. Енерджи или поличка сега, аз не мога да разбър. Поличка? Добре, айде, поличка. Ами те казват поличка. Добре, айде колеги, енерджи. Енерджи,
Jam, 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 Мика и господин дават 100, 200, 300 лева. Живи и здрави! Кой желаеш? Долината на вълците, колеги. Офичаш да и Яншина. Дават 50 лева на младото семейство. Един кичек за цялата палатка. Оле, си. Thank you.
И господинески Бори дал 50, 100, 150, 200 лева. Айде, талава. Айде, талава, колеги. Сдават 100, 200 лева на младото семейство. Сома ги са. Девятка.
Ајде. Лако ти кита. Може всичко е вата.100 левела от малко семейство. Оригинално шика на барабани, не са чияки. За малката Гана. Двете Гани!
Осъзнес. Дава 20, 30 лева на малкото семейство. Ги чека, няма смисъл. Ей това е. Какво да бъде? И аз не знам. Поничка. Чакай, момент. Кичека, Лондон. Айде.